Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, разглеждаме три законопроекта за изменение и допълнение на Закона за социално подпомагане, като единият от тях предлага и промени в Закона за семейни помощи за деца. Бързам веднага да отбележа, че една голяма част, за да не кажа всички текстове, са част от действащото българско законодателство. От Закона за социално подпомагане, от Закона за семейни помощи за деца, от Закона за насърчаване на заетостта и от правилниците за приложението на трите закона. Няма нито един текст от предложенията в трите проекта, който да не е част от българското законодателство под една или друга форма. На следващо място искам да кажа, че най-общо и трите законопроекта за изменение и допълнение искат да обвържат получаването на социални помощи с редовно посещение в задължителните предучилищни форми за деца и училище за ученици, както и с полагането на обществено полезен труд и включването в мерки и програми за заетост на безработните лица, които имат право на социално подпомагане. Това е в най-общи линии обема на предложенията, които се предлагат. Според нас, 2 месеца преди изборите, става въпрос за предизборна пошилка или предизборен трик, както беше се изразил един бивш министър, чрез фиксация върху един обществено недолюбван етнос, да се опитаме да извлечем предизборни политически дивиденти. С наближаването на изборите, уважаеми дами и господа и народни представители, конкуренцията в полето на популизма и национализма става все по-ожесточена. На следващо място искам ясно да заявя, че в част от предложенията става въпрос за ясно заявен опит за нарушаване на Конституцията. Така както в Изборния кодекс, така и тук се предлага отнемането на месечни социални помощи, защото, вижте колеги, в член 51 от Конституцията е казано, че всички български граждани имат право на обществено осигуряване и социално подпомагане. Социалното подпомагане е базова категория в системата на социалното подпомагане. Тя е безусловна в Конституцията. Тя не е обвързана с нито един от останалите компоненти. В следващия член 52 е казано, че всички български граждани имат право на здравно осигуряване по ред и начин, определени в закон, докато за подпомагането няма такъв текст в Конституцията. На следващо място, следващия член 53 казва, че образованието в България е задължително за децата до навършване на 16 годишна възраст. Не може в законопроект да се търси превалиране на един от конституционните принципи за сметка на друг. Конституционните текстове са заявени и са приети по начин, по който да предполагат надграждане единия на другия. Конституционните текстове са приети, за да може в крайна сметка да бъдат взаимно допълващи се, а не да изключват един или друг от принципите. Това е изключително важно, за да можем да вникнем в същността на предложените промени. Не случайно, преди малко беше казано, че става въпроси за нарушение на Европейската социална харта. Ревизираният вариант е ратифициран от българския парламент през 2000 година. Социалната комисия към Съвета на Европа се произнесла преди няколко години, когато бяха приети през 2006 година, беше прието ограничение на времето за получаване на социални помощи. Нека да видим разликата между двата вида подпомагане. Тя е изключително важна, за да може да се възприеме това, което се предлага. Когато говорим за социално подпомагане, става въпрос за задоволяване на базови и основни жизнени потребности на човека, когато той с помощта на своите доходи, с помощта на своето имущество, с помощта на своите близки не може да се справи. Това е философията на подпомагане. Докато целта на закона за месечните, за семейни помощи за деца е съвършено различна. Тази цел е свързана с задържане на децата в семейството,
отглеждането на децата в семейна среда. Това са целите на месечните помощи по Закона за семейни помощи за деца. Искам да кажа няколко думи по отношение на финансовите ефекти. Тук се казва, че няма никакво отношение. Да, няма никакво отношение. Но вижте ние върху какъв финансов ресурс се фиксираме. Когато говорим за месечни помощи по Закона за социално подпомагане, през 2019 година в Закона за държавния бюджет е прието 31 800 човека да имат право на месечни помощи по Закона за социално подпомагане. Финансовият ефект е 36 милиона. Когато говорим за еднократната подкрепа за ученици първолаци в началото на учебната година, става въпрос за 46 000 деца, като финансовият ефект е малко на 10 милиона. А когато говорим за целеви помощи за плащане на наем, когато се живее в общински жилища, става въпрос за 265 лица и финансовият ефект е 100 000 лева. 46 милиона и 100 хиляди е сумата, върху която се фиксираме в момента, като изключим семейните помощи за деца. 46 милиона и 100 хиляди при бюджет 1 милиард и 100 милиона на Агенцията за социално подпомагане. Тези хора ли са хората, които източват социалната система? 46 милиона и 100 хиляди при бюджет 1 милиард и 100. Вникнете в тези числа. Те са част от българското законодателство. На следващо място, разбира се, че е много важна дискусията, кои да бъдат аргументи, които да доминират. Кои да бъдат мерките и инструментите, които да бъдат доминиращи. Дали да бъдат подкрепящите мерки доминиращи или санкциониращи механизми. Ние от Движението за права и свободи винаги сме заявявали, че за нас приоритет и ценност е всички деца от най-ранна детска възраст да бъдат обхванати в задължителните форми на предучилищно образование, учениците да бъдат обхванати задължително в училище, за да може след това те да бъдат конкурентни на пазара на труда. Това е ценност, която се споделя през всички години от Движението за права и свободи. Ние сме за това срещу равните права да стоят равни задължения. Никой не казва, че някой трябва да има преимущество при ползването на правата. Затова ние подкрепяме подкрепящите мерки. Резултат дават именно подкрепящите мерки, защото тези 1100 екипа с близо 12 000 участници от различните институции са направили така, че 40 000 деца да се върнат в системата на образованието, сега остава по някакъв начин да ги задържим там. Да говорим ли за санкциониращи мерки? Има санкциониращи мерки в действащото законодателство. Ето част от тях. Член 12б от Закона за социално подпомагане. Лицата, отказали участие в програми за заетост, се лишават от месечни помощи за срок от една година. Член 14. Закон за социално подпомагане. Лицата, недобросъвестно получили социални помощи, се лишават от тях до възстановяване на дължимите суми, но за период не по-дълъг от 2 години. Член 12 от правилника за приложение на Закон за социално подпомагане. При отказ за полагане на обществено полезен труд, месечните помощи се спират за 2 месеца. При повторен отказ, месечните помощи се спират за срок от 2 години. Ето ги санкциониращите мерки, които са довели до това, за което говорим в момента. Затова ние смятаме, че доминиращи трябва да бъдат подкрепящите, насърчителните мерки, защото те са според нас, които водят до резултатите, които очакваме. Няколко думи по предложените законопроекти. По предложения законопроект на БСП, колегите предлагат радикална мярка – спиране на всички социални помощи, ако децата не посещават редовно училище, без да е ясно какво означава редовно. На следващо място. За голямо съжаление, те не правят разлика между видовете социални помощи. Социалните помощи са еднократни, целеви и месечни. Целевите помощи са, например, при инцидентно възникнали нужди. Например, при наводнението в Мизия, ако децата не ходят на училище, означава ли, че жителите, които имат нужда от тази подкрепа, не трябва да я получават? При инцидента в Хитрино, ако има такъв казус, това означава ли, че хората не трябва да получават тази еднократна помощ, ако отговарят на всички характеристики? Това за нас
са абсурдни предложения и затова ние категорично не подкрепяме този проект. Нещо повече, в мотивите е казано, че този закон започва така, мотивите се отнася срещу ромското население, срещу циганското население, да го кажем направо. Ако братята цигани, някой от тях си направи труда да прочете този проект, аз съм убеден, че нито един от тях няма да посегне към червена бюлетина, когато и да е било. На следващо място, по закона за изменение и допълнение на закона за социално подпомагане, внесено от Искрен Веселинов и Обединените патриоти. Месечните социални помощи се обвързват с полагане на обществено полезен труд, участие в програми за ограмотяване и повишаване на квалификацията или спазване на мерки за въздействие и възпитание. Голяма част от тези текстове ги има в действащото законодателство. Как така ще възложим, е въпроса, ограмотяването на Агенцията за социално подпомагане, като то е изцяло в приоритетите на Министерството на образованието. Верно е, че големия проблем е, че една четвърт от безработните с право на социално подпомагане или така наречените другата група продължително безработни са с образование по-ниско от начално или имат липсващо образование, което предполага ограмотяване. Но това не може да го прави Агенцията за социално подпомагане, както е записано в текста на Обединените патриоти. На следващо място, мерки за въздействие и възпитание. Някой може ли да ми кажеш какви са тези мерки? Въздействие и възпитание в трудово-възпитателни лагери, в трудово-възпитателни училища или къде? Как? Какви са тези мерки? Не са дефинирани. На следващо място, на трайно безработни лица, искам да отбележа, че такова понятие в българското законодателство няма. Има продължително безработни с регистрация над 12 месеца в рамките на една година. Трайно безработни е, няма такъв термин. Значи, казва, на трайно безработни лица се извършва ежегодна оценка, поставят се годишни задачи за постигане на определени цели, поставя се оценка, при две последователни негативни оценки получават 50% от месечните помощи. Така. Искам да отбележа, че от май месец 2018 година има действащ механизъм, който се казва споразумение за интеграция в заетост. На базата на това споразумение, на базата на национално рамково споразумение между Министерството на труда и социалната политика, Министерството на здравеопазването, Министерството на образованието, Националното сдружение на общините в Република България за интеграция на продължително безработни на пазара на труда, има сключено споразумение. Това споразумение се изпълнява. Какво искаме повече от Агенцията за социално подпомагане? Да, искаме тези хора. Кои са те? От 170 и няколко хиляди безработни, регистрирани в бюрата по труда, в края на месец януари 19670 са тези, които получават социални помощи, месечни социални помощи. Не бива да ги бъркаме с обезщетенията за безработица, които са осигурителни плащания. Много е важно да разберем това. Има огромна разлика между месечни помощи по закона за социално подпомагане и обезщетенията за безработица по кодекса за социално осигуряване. 19 000 са тези, които източват социалната система според колегите от Обединените патриоти. Вижте, в началото на тази година 1900 от тях са санкционирани за това, че не изпълняват предвидените в закона мерки. Така че санкциониращият механизъм и сега действа. Няма смисъл да предлагаме нови санкциониращи мерки, които няма да доведат до никакъв резултат. На следващо място, по последния законопроект на колегите от БСП, от ГЕРБ, вносител Цветан Цветанов и група народни представители. Там е казано, че получаването на месечни социални помощи се обвързва с полагане на обществено полезен труд от безработни в трудоспособна възраст. Казано е, че обвързването на получаването на месечни социални помощи се обвързва с редовно посещение в детска градина и в училище. Текстове, които ги има и в действащото законодателство, в зависимост от това дали са в закона или в правилника за приложение. Това, което се предлага обаче в закона за семейни помощи за деца, е когато едно дете, което посещава задължителна форма
на образование отсъства 3 дни в рамките на един месец, а ученик има 5 неизвинени отсъствия, вместо досегашните 3 поредни месеца и 6 месеца в рамките на една година, става въпрос за затягане на режима, спират се месечните помощи, семейните помощи за деца за една година. Това е утежняващ механизъм, който според вносителите ще доведе до задържане на децата в училище, до това те да могат да посещават различни форми на образование. Следващото нещо, което се предлага, е помощта за 46 000 първолаци, която е в размер на около 10 милиона, да се раздели на две. С надеждата учениците да бъдат първокласници, за става въпрос, да бъдат задържани в системата на образованието. Аз не съм убеден, че тези 250 лева, разделени на две, са инструмента, който ще задържи децата в системата на образованието. Ако един учител, ако системата на образованието изпрати един SMS до родителите на детето или отиди, както направиха тези екипи, и обясни на родителите, че образованието е ценност, че без образование не можеш да се реализираш на пазара на труда, е по-добрата мярка, отколкото да урежиш месечните помощи и да ги изпратиш да получават социални помощи в страните от Европейския съюз. Ето това правят мерките, които предлагаме в момента и сме предлагали досега. Ние не искаме превратно да разбирате това, което казваме. Искаме много ясно да заявим и публичната дискусия преди приемането на тези закони показа, че има различни мнения по тези проекти. Има мнение в посока на това, че трябва да се спрат всички помощи. Има обаче и другите мнения, че санкциониращите мерки не могат да решат проблемите на образованието. Те са изключително тежки, минават през реформи, минават през доверие, минават през подкрепящи мерки. В противен случай ще броим колко са парите за системата за социално подпомагане, колко сме изхарчили, колко са наказаните и няма да постигнем никакъв ефект. С тези аргументи ние от Движението за права и свободи няма да подкрепим трите предложени проекти. Благодаря ви, доктор Адемов. Реплики?